Ние от Николов Бетон изпълняваме професионално полагането на различни видове настилка. Предлагаме високо качество, здравина, бързо изпълнение и конкурентна цена. Силни сме в полагането на шлайфан, щампован и драскан бетон. Работим в цяла България и разполагаме с технически и човешки капацитет за всякакви обекти и квадратури. Имаме над 10 годишен опит у нас и зад граница. Нашите клиенти могат да разчитат на изключително коректното ни партньорство при ясни и взаимно изгодни условия. Формулата на нашия успех е употребата на първокласни продукти и материали, съчетана с професионализъм и почтеност в работата. За нас всеки проект е иновативен, като всеки от тях показва нашия стремеж за развитие, перфекционизъм и удоволствие от работата. За нас няма невъзможни неща. Нашето мото е качество, отговорност и професионализъм. Потърсете ни на сайта nicolovbetoni.com.